Здравейте! Представете се. Казвам се Мила Красенска и съм една щастлива майка на вече 13 годишна мома. Как научихте за нас? Ученка. Тръгнах да търся, значи ние преди сме били на ескейп стая, преди една година. И решихме да търсим нова ескейп стая. И така стигнахме до вас. Чудесно. Каква беше причината да изберете точно нас? Причината беше, че първо сте в нашия район. Супер. Второ, предлагате пълна организация на партито с храна, игри, абсолютно 2 часа. Това всичко да бъде на едно място и децата да се забавляват. Много се радвам. Това е било през цялото време наша цел да улесним майките максимално, да поемем всичко и от тях да очакваме само деца и торта. Лесно ли запазите час? Изобщо цялата тази организация, как да се стори? Комуникацията с нас? Четох в интернет, че смисъл такъв, то беше неделя, когато аз се обадих, на телефона ми отговориха веднага. Обясни ми човека, дори ми прати информация на имейл, където аз да се запознавам, всичко беше описано. След което дойдох на място, разбрахме се и съм нямала повече ангажименти. Вие много малко време прекарахте тук, но все пак някакви впечатления от партито, може ли да споделите? Имате ли вече такива? Децата са доволни, видях ги вече. Страхотно. Това е най-важно. Така. След това, за мен е най-важното, пак казвам, че беше, че организацията е на ниво и аз нямам ангажименти. Много, много друго, какво да кажа, щом те са доволни, аз съм още по-доволна. Ние пък с тебе, защото това значи, че сме си изпълнили мисията.